Животът е едно танго. Това е едно от определенията на режисьор Александър Галперин за живота. То идва от театъра, но по някакъв начин той ще ни обясни как се прилага и в живота това определение. Защо избра точно това сравнение? Танго може би единственият танц, който е изпълнен с много дълбоко съдържание. Но танго е винаги едно партньорство, едни взаимоотношения, които се изграждат върху едно общуване, един конфликт, един сблъсък. Танго е изпълнено с гняв, с агресия, с обич, с нежност. Всичко това са елементи, които изпълват и живота на всеки един от нас. Аз имам моето танго, което танцувам с театъра вече четвърт век. И понякога съм в ролята на партньора, който води, понякога театърът става такъв партньор. Но при всички положения, моят живот е изпълнен с едно съдържание, което е много близко към този образ. И това разсъждение намери едно ярко така изражение в една от моите постановки, която се казваше "Двама на люлка", където този образ на човешките взаимоотношения беше въплатен паралелно в една полифонична форма, в едно непрекъснато танго. Там младите в тази постановка правят своя избор. Всъщност това е едно от посланията на постановката. А как правиме избора? Кога да направим една крачка напред? Кога две назад и обратно? Две назад, една напред. Кога се случва така в живота? Това е един философски въпрос, макар че би трябвало човек да бъде изпълнен с търпимост, лоялност, коректност и наред с това да бъде устремен към някаква перспектива. Ако не го правиме, страхувам се, че по-скоро ще тръгнем назад или ще спрем. Правенето на компромис в името на нещо, което е свързано с твоите взаимоотношения с хората около тебе, е признак на една интелигентност, според мен. Но ако искаш да бъдеш, ако искаш да бъдеш себе си, както стана на последно време модерно да се изразяваме така, трябва да си безкомпромисен, според мен, спрямо себе си. Спрямо себе си съм винаги взискателен и почти не допускам компромиси. Да, знам, че си взискателен и към хората на тази сцена, където ми се иска да се преместим, за да продължим разговор. Добре дошли, с удоволствие.
Александър Галперин е роден в Русия, завършил е Московската театрална академия. Вече 30 години живее в България, а поставя постановки не само в Русия и в България, но и в цяла Европа. Сега на Благоевградска сцена си играе постановката "Няма да платим" по Дарио Фо. И веднага искам да те попитам, Саша, както всички тук те наричат, кое е съвременното звучене на тази постановка? Кое е онова от тебе, което я прави по-различно от всички останали представления по света? Няма защо да представяме самата творба, защото тази пиеса е на българска сцена вече повече от 25 години, играна в най-различни версии. Наистина ние направихме един наш съвременен прочит, едно послание, което така поражда днешния ден. И то е в една нова теза, която сме застъпили, разсъждавайки около така нашето намерение да поведем днешния диалог с младата публика. Тоест, така обърнахме внимание на две компоненти, съществуващи в живота на всеки един човек. Щастие и благополучие. Нали? Априори това са взаимодопълващи неща. Така би трябвало, нали? Всеки един човек да бъде достатъчно благополучен, щастлив и т.н. Но ако се вгледаме в реалности, в които живеем, се оказва, за съжаление, че ако искаш да си благополучен, ставаш прагматичен, ставаш много сух, много трезв в разсъжденията си и постепенно, може би, ще стигнеш до своето благополучие и някой дори се заблуждава, че ще купят щастието, но за съжаление то не се купува. Така че ако искаш да си благополучен, забрави да си щастлив. И от другата страна, нали, другата теза, да гониш щастие на всяка цена, нали, също е един вид утопия. Хореографията е нещо като запазена марка за всички постановки, които ти поставяш, независимо къде. Това е, може би и в тази постановка го има. Защо това отношение към хореографията? Откъде идва? Някога, в самото начало на този трънлив път в тази професия, моят майстор, при който съм учил, защитаваше едно такова разбиране. Той ни учеше на това, че всяко едно сценично действие, всеки един спектакъл, трябва да представлява един панаир на актьорско можене. Това означава, че артистът, който се качва на подиума, би трябвало да бъде в състояние да поведе разказа, нали, сценичното действие, използвайки всички средства, които му отрежда тази професия. Движение, пластика, танц, това е едно от тези средства. И имах щастие да имам добри педагози в академия и се занимавах с пластика и танци, верно от самото начало, и мисля, че това е едно много живописно, много ярко
сценично средство и всеки един режисьор, който го ползва, само печели от това. Ти използваш и танцори, които не са професионалисти. Взимаш общо взето самодейци на сцената. Това също прави впечатление. Как оживяват сцената тези самодейци? Какво донасят повече? Това беше един много рискован ход, между друго, но една наша, така да се каже, програмна стъпка. В театъра отдавна търсиме възможност да се обърнем към младата публика, към тинейджери, към ученици и студенти, да се опитаме да говорим за тяхните истини и на техен език. Театърът е храм. Мястото, където всеки един, който обича изкуство, би трябвало да има тази трибуна и тази възможност, нали, да се занимава с него. Друг е въпрос, нали, до каква степен това не можем ние, работещи в театъра, да го представяме в завършена професионална форма. И затова казвам, това е добро начало и дай Боже всички колеги, режисьори, които ще работят на тази сцена, освен мене, да се възползват от този капитал. Кашонът символ на какво е? Не само на сцената, и в живота. Аз казах, че спектакълът няма да платим е един вид протест. Един вид протест на млади хора, на тяхното несъгласие, на тяхното желание да живеят друг живот. В самата канава на пиесата се развива една такава тема на пакетирани души, че всъщност опаковките, доста лъскави, красиви, така подлъгващи, много често нямат едно добро съдържание, съответстващо на тази опаковка. И даже един от зонговете, една от песните в спектакъла, всъщност състои точно, така обръща внимание точно на тази тема на опаковани души, добре опакован човек. Достатъчно да си позволиш компромиси, за които ти ме питаше в началото на предаване и ставаш много бързо добре опакован. Дали публиката, която напуска представлението, се чувства по-добре социално вградена в това общество? Изпитва ли такова усещане в подобна отговорност или не? Това е много отново някакъв паралел с човешкия живот. Нали? Ние вече живеем в нашите представи за много променен живот в България, много така близък към проспериращи държави. Нали? Ако слушаме всичко около нас, сме вече част от едно голямо семейство, което живее прекрасно и щастливо и така нататък. Но в времето човек, разсъждавайки, оглеждайки се около себе си, открива тези ръбове, нали, така несъответствие. И всъщност това е и мисията на театъра, не винаги успяваме, естествено, да изпревариме събития, но поне да сме в час с това, каквото се случва, нали, в реалния живот и да успеем да подскажем, да заостриме вниманието на зрителите върху определени теми, проблеми, да ги накараме да разсъждават и да се променят.